arrivati. Dai, andiamo. Aspetta, because the film goes film and the backstage. So backstage. Имам гост, една прекрасна дама, тунизийка, която в Италия има огромен успех. Тя е стилист. Един аплаuz, ако това е възможно, защото всички сме с вилиците, Зина Венселен. Прекрасна дама и жена, която, освен че създава много красиви модели и облича жената красиво, тя има едно страхотно послание. Знаете колко много се говори в последните години, силни изяви, които аз ще имам щастието да ви предоставя във Фейсбук, за да видите нещата, които е направила като изява и като защита към много дами в това общество, арабското общество, което всъщност ограничава една от най-красивите жени по света, и то арабската жена. Един огромен аплаuz за прекрасните модели на Зина. Ама наистина сте много хубави. Браво, бе. Освен, че са много красиви и госпожица Кучкова, и госпожица Линдаря. Аз сега пак да кажа нещо важно, което иначе пропусках. Споделяла съм